Ние в следващите минути отиваме зад кулисите на коледния концерт на Поли Генова «По-добрата Коледа», който ще гледаме на 26 декември от 12.30 часа по BTV. Какво разказаха Поли и нейните гости за този особено специален проект? Вижте сега. Намираме се в Ню Бояна Филм Студиос и е много филмово навсякъде. Страхотен, огромен екип, който работи на целия проект. Сега вече е толкова реално, изведнъж. Започнали сме буквално от една песен и в момента имаме не само цял албум, имаме не само прекрасните музиканти, които са пяли и свирили в него. Имаме не само целият екип, който ще осъществи видеозаснемането, но и специална публика, която ще присъства на ивента. Изпълнението пред публика е най-магичното нещо и много се радвам, че ще се случи. Построяването на този декор отне няколко дни. Наистина изключително трудоемка задача, защото трябваше всичко да се изпипа до най-малкия детайл. Коледният ми албум се казва «По-добрата Коледа», както се казва и самия концерт. Над албума работиха много музиканти, любими мои хора, като започнем с Набу и Роми Дие, които написаха пилотния сингъл към албума «Happy Face». И продължим с невероятни български музиканти. Семейство Бояджиеви в почти пълния им състав, в лицето на Румен Бояджиев син, който написа музиката, Борислав Бояджиев Борче, който направи всички прекрасни аранжименти, и тяхната уникална майка Даниела Кузманова, която пише текстове за мен от дете. Благодаря, че се съгласи да участва в проекта, да ни подкрепи по най-красивия начин. Артистите, които ще ме подкрепят тази вечер на сцената, са мои много любими приятели. Това са Орлин Горанов, разбира се, човека музика Любо Киров, Орлин Павлов, Прея, с която създаваме супер ново настроение. Те ще ми дадат много сила и енергия. И за мен е огромна чест и отговорност да ги имам в този проект. Съда ми се спори дали си ти, дойде случайно при мен, като едно коледно звънче. Поле ми се обади, ме помоли да чуя тази песен, защото ми предложи да участвам в този проект. Меко казано бях ласкан. Аз искам лично да благодаря на Поле за поканата в този прекрасен коледен албум. Най-хубавото в този тип концерти е, че имаме възможността да помогнем на други талантливи деца в страната. Много се радвам, че Поли реши да организира тази магическа приказка и че ме покани да бъда част от нея, и казата е страхотна. Много съм щастлив, че именно Поли Генова ме покани на това изключително събитие, този прекрасен, великолепен концерт. Още повече, че той е с благотворителна цел. Ние сме длъжни да участваме в такива събития, поне е такава и моята гражданска позиция. Много благодаря на Поли Генова за тази покана. Наистина концертът е впечатляващ. Имат кауза и си заслужава да ги правим, така че аплодисменти за Поли и целият ти екип. Страхотни сте. Благодарим на Поли за това, което тя направи за този страхотен концерт. Така че нека да има повече хора, които да подадат ръка и да помогнат. Не само по Коледа. Всички средства от закупените билети тази вечер отиват директно за сдружение Операция Плюшено мече, които се грижат и подкрепят младите таланти в България в неравностойно положение да имат шанс да сбъднат мечтите си. Този проект ще има дълъг живот. Това са неговите първи стъпки. Следващата Коледа ще се случат още и още нови неща, за които нямам търпение да ви разкажа. Безкрайни благодарности към всички партньори, които се включиха в нашата кауза «По-добрата Коледа», защото това наистина е, освен проекта, и кауза за мен.
Благодарности на целия екип, който неуморно работи по проекта. Благодарности на Йордан Митов, изпълнителния продуцент на екипа, с който заедно мечтаехме няколко години все някога да имаме възможността да го осъществим. И ето, то се случи.